Диапазон нека. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Най-красивите абитуриентки скъсаха от танци роклите и всички боси са по масите, напълни догоре чашите, горе чашите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. На те рокли, нека видя кройките. Батетони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за Сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йосо гледа иде ли вакансия. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се налеща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. Диапазон нека. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. На те рокли, нека видя кройките. Бате Тони май нема край с бройките. Доста далече тая вечер е финала. Ала бала, евала на материала. Колко толкова мили хубавици. На 17 рано е за нови. Готови ли са най-вече тарикатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за Сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йосо гледа иде ли вакансия. Секси рокли, костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се на леща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка на този клас. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този клас. На здраве казвам аз, коя от вас е палавата мацка. Диапазонът. Има пари, има и тузари, има шампиони, харчат милиони. Има пари, има и тузари, има шампиони,
харчат милиони. Хайде ръцете горе! Let's go! Let's go! Атака! Шефът ни е гати пица, шефът ни всеки го обича, шефът с кеф заплати плаща, малелей, няма друга фирма като нашата. Нашата фирма е номер едно, оборотна и ненализи. Данъчните кефят ни се здраво, малелей, а от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма нашата е. И най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Точни момчета са колегите, да не ви разправям за колежките. От жените ни са по-близки, малеле, и по-красиви са от всички виски. На Немчо фирмата е номер едно. Yaralı bir takvimle büyüyor. Üç tarafı hüzünlerle çevrili yurdum. Genç ölümlerle değişiyor mevsimler. Ve hep aynı toprağa, aynı ağıtı söylüyor Anadolu'daki bütün diller. Ey benim 1000 yıllık kardeşim, unutma. Benimki kanar, senin parmağına çöp batsa.
kardeşiz. Bu öfke ne diye? Yaşamak dururken Bu kavga ne diye? hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye? Yaşamak